1620 голд. 17 милиона. Лак до зори. 37 гоблина. 64 мортара. 122 елит берберина. Това добре дойде. Това добре. 2 уича. Пак легендари ще ми се падне. 27 еликсир колектора. И последното го вижда святка, бе, святка. Както обичам да казвам, святка. Само да видим каква ще ми се падне. Каква легендари ще ми се падне. Каква? Лава хаунт. Нищо. Пак е добре. Лава хаунт. Вече имаме втори лава хаунт, който може да го апгрейднем. Само да видя. И... Нямате търпение да отворят легендарите. Айде. Колко бавно се отваря, стига да е. What? The look. Добре. 1620 голд. 3 айс голема. 10 бербериен хът. 92 канона. 14 джайанта, които ми дойдоха така много добре, защото аз в момента събирах за джайант и виждам, че доста по-лесно ще го събера. 148 зап. Сега, ако ми се падне епик карта, мисля, че всичко ще бъде много яко. 2 рейджа и последната е... Последната е легендари карта. Последната е легендари карта, защото свети. Святка, бе! Виждам го. Вау, каква е? Принцеса? Вау, в момента съм шокиран малко. Принцеса? Добре, не го очаквах, принцесата. 1620 голд. 3 дарт гоблина. 5 хок райдера. 6 батъл рам. 13 хил. Тук свършат рейер картите. 2 скелетон арми. Все още не е излязъл къмън карта. 240 найт и се пригответе за последната карта. Най-вероятно последната карта е легендари. Yes! Падна ми се още една принцеса. 4650 голд. 43 найт. 54 стрели. 10 тройни мускетера. 11 хил. 90 милион хорда и накрая ще ми се падне епик карта, но каквото е това. 2 клон спел карта. 798 голд. Голда много добре. 9 Eye Spirit. 15 Тесли. 21 Берберина. Стигва само къмън карти. 41 Гоблин Ганга. 23 Хок Райдера. 4 Боулера. Сега, въпросът е последната карта или къмън, защото видях, че много къмън ми паднаха, но не бяха така в доста наличност. Не можах да ги изброя, дали бяха над 200. Последната карта е легендари карта, бати! Легендари карта! Отново легендари карта ми се падна. 1620 голд. 1 мускетар. 12 бомбера. 47 милиона. 7 валкири. 19 хок райдера. 2 уича. И 182 арчера.
1620 голд, 46 айс спирита, 11 хил спела. Вау, това е готино до някъде. Един балон, 88 Royal Giant, 106 Гоблин Ганга, 16 Айс Голема и 2 принца. Делок! Делок ми се падна. Това даже го нямаше в сметките. Вау! That was clutch. We get the giant chest for 10 and 2. What? What? A Night Witch out of a giant chest in the Bats challenge? How crazy is that? And we got Bats in there. How crazy! Out of all the legendaries, and we're in the... How do I get so randomly lucky with... I'll take Graveyard. Well, let's open these quick. See if we can get it. It's like we get it right away on this account. Oh, we did! Oh, we did! I can't hear you! Aye, Captain! Oh! I opened it so fast! Yo, I was not expecting to get the graveyard that fast out of the giant chest. Okay, just... We have two more to choose from, and one of these is going to be the legendary, so let's go ahead and see what it is that we're going to get for the legendaries. Oh, look at those spinners, and... No. I'm gonna go with Inferno Dragon, but guys, both of these are horrible. I was looking for Night Witch or, of course, a Lumberjack because I don't have either of those two. I would have preferred the Night. Open up the legendary chest. Come on up here. Okay. I'm gonna let him open up the legendary chest, and he's gonna see what we get. Go ahead, you click on that bad boy. What are we hoping for? One eternity later. What do we want? What do we want? No, we don't want a lumberjack. We want a Night Witch. Level 2. I bet you need some wood for your log. That's true. Okay, Okay, so... let's use those gems up. Let's do this. What do we got? What do we got? Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Where's the witch? Come on. The last one, guys. The last one today. Here we go. 5,000. We need that last legendary, guys. So, archers. Come on. Mini horde. Actually, mini horde. I can't even speak anymore. I'm so excited about that legendary. Giant. Mini P.E.K.K.A. Okay, the last one's a legendary. The last one's a legendary. What's it gonna be? What's it gonna be? Come on. Come on. Come on. Yes! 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 We got the Night Witch! We got the freaking Night Witch! Oh my god! Ah, I can't believe it! I can't believe it! We got the Night Witch! We've got the fully decked out legendary deck, baby! Oh my god! And our giant chest, here we go. Gold. Goblin Hut, we're not gonna get anything good. Oh, we got the Ice Wizard! What? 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 I can't. What? So what? Oh my god! Oh my god, we got the Ice Wizard! Oh, we got the Ice Wizard! What? I can't believe. Alright, guys. Today we're just gonna be opening up some chests. First up, we're gonna just open up some regular chests. All the mini P.E.K.K.A. Some gems. Oh, okay. Fabulous.
counting thing is really good. I think there will be Oh my! Super happy. So let's go. Alright. That's a lot of gold. I really like gold. And yeah, we got a wizard. Got some battle rams. Got some arrows. We got a bunch of goblins. I don't really use Royal Giant, but I don't know. And we got some mortars. We got a skeleton army. We got a Tesla. We got an executioner. And I'm pretty sure this is another epic. Oh! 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 Oh my god! Oh! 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 Okay, ready guys? It's like you get like an epic on a last note. Oh my god, I'm gonna die. Oh, the market! Dude, chill out. Oh! Just kidding. Oh! Oh, it's market!